Здравейте, YouTube! Аз съм Панда Блак, до мен е... Ред БГ. Да, сега ние сме открили спаунер за скелети и единия стои горе и спаунва, а другия стои долу и ги убива. Да. И сега аз съм тук долу, ще си събирам рел да си поправям сета Pro 4. И после може да върва да събия. Но това не се знае дали изобщо ще стане. И така. Панда Блак каза нещо. Примерно аз сега ще продам моите 64 кости. Ако сте в такъв сървър с пари, може да проведете каквото искате. Първо пишете бройката на айтема, трябва да сте го посочили да ви е вратата. След това пишете парите, за които искате да го продадете. След това с колко пари да се увеличава купят, колко пари да се увеличава, но няма смисъл и заради това ще пише 12 периодното. И те ще се махнат костите и имате една минута и някой може да ги купи по това време за сумата. И IP-то ще бъде в описанието и много ви моля да влезете. Защото админът ще пусне ранг и ние може да станем по-голям ранг. И колкото можете, ако вие се абонирате, отидете и кажете на приятелите си за нас, че ви харесват криповете, да наизградят или да се абонират. Не се плаща, спокойно. Някой е купил моите кости. Само с 31 съм. Панда Блока, пусни нещо в акцион, малко да се посмеем тука. Някаква шибана оферта. Добре. Аз съм 20 лева. Чудо. Примерно, трябва да покажете. Покажи им как се пуска аукцион за всеки случай. Да, без да искам пуснах някакъв акцион за не знам колко пуснах аз. Май за една монетка 31. Като аз събера 25 лева, дай да отиди покажи на абонатите да поразгледат сървъра. Да, чакай, сега си гледам пандата. Аз ще ти кажа кога съм 25 лева. Значи колко ми пише. Ето защо съм Панда Блак. И може някога да снимаме, когато има евент тук. Вижте, не съм ли опасен като... И така. Можем и понякога да снимаме. Много е малък шансът да снимаме по евентите. Поне с мене.
Най-вече Панда Блак, той може да снима на евентите всеки път, но аз едва ли. Освен ако не се разбере на хода на училище. Чак тогава няма да стане. И така. Ако искате... Ти 23. Ако искате нещо друго да гледате, дали да построим, да намерим ли нещо, напишете в коментарите и ще видим дали ще успеем да го направим. Не ни питайте за резиденция, дори аз не знам как се прави. Резиденция тук не е резиденция изобщо. Не е резиденция, е от факшените. Пишете F-Crame, F-Crame All. Поправям се, Auto Крем и ходите където искате да си го кремните и после пишете пак отново, пишете пак F-Creme Auto Крем и то ви се спира. Вижте един трик, ако... И после, за да си направите на Faction и Resident и всичко, да отидете просто на Lab Faction. Добре. Вижте един трик, ако имате 20 хабени лъка, ставате един така, това е в ето, и той ви се подобрява. След това поставяте един пак така и това аз съм 25 лева. И вижте, лъкът ми се подобри. Ако имам още един, ще стане на макс. Но ако направите така с Enchanted Look и Enchanted Look, ще се губи, вижте, примерно. Но ще се губи. Остава обикновено лък. Ама че прекалено хубаво да го купя, да го разменя. Примерно този меч и ето този. Опа. Някъде се бъдва така. Аз не мога да се сега меча. Панда Блака, отиди и покажи на хората спална всичко. Какво се прави, например, на Блака. Панда Блака, напиши, кажете хи на YouTube, че малко да бъде по-забавно. Напиши, кажете хи на YouTube. Добре, този сервер е много готин, защото има и безплатен пул, който като биеш едно прасе, нали, получава квадрола и може да продадете за 50. Примерно, да запалим едно прасе. И го продавате за 50 парички. Аз казвам. Тъкам десен бутон, тъкам десен бутон и тъкам десен бутон. Магически изчезна. И тук аз защото съм събирал много аз имам 18 043 долара, с които мога да си купя много неща. Има спаунери, много яки неща. Тук може да си купите въдица, каквото искате. Новите риба, може да си купувате посълки за живот. Имате тук Ender Chest, после имаме тук да си enchantне нещо, колко струва. 30 лева, или трябва да са 30 лева и е безплатно enchantване, примерно. Аз нямам лева, защото го изтобри за последните 3 лъка. Ларк, имаме ли Ларк Шоп? Да, имахме. Ларк Шоп, Ларк Шопа, само като 5 секунди ще ми изпълни. В Ларк Шопа, примерно, може да си купите нещо, виж спаунерът за Blaze, струва 175 000, за Figment 125 000, за Skeleton 75 000, за
зомби 75 000 и пинг 40 000, има брони, диамантени мечове, които струват 500 броните, по зависи от купувате. Тук пак може да си купувате нещо, което вие си изберете по желание. Примерно аз тук си купувам стрелите, но само са от другата страна. Сега ще ви покажа всичко. Тук тя са темници, дърво, което също няма да изграва. Дървото е 64, един стак за 100. Има перла, които са 16 перли, това е да продаваш 4 перли за 250. А тук са 32 дърва, примерно за 100. И може да продавате 16 перли за 50. Това е тъпчето. Аз тук си купувам сървите. Имам цел. Я не бих си продал сървите. И има много други неща, клиенти. Каквото си искате с купувате тук. Дори често е. Това е невероятен сървър, защото всичко е на ръка. Ябълката е 10 000. 250 голтията. И купувате каквото искате. И пак това е началната. Всякъде в този сървър може да видите и там. Това не е PvP арена, но би го пробил. Пращам ти трябва да знаеш премини. Ехо. Пращам ти трябва премини. Отново. Приемам. Не знаеш, че тук сме във фермата за скегати. Да. Я ти скачи горе, аз ще да събера мапля. Дай искам си прелик меча, дай. Значи ми се махнава, няма никакви мъж. Или пък въди. Какъв златен ли ги беше? Диамантен. Не се махна. Аз сега може да се някакви мечи, които са имаме Started November, които дават много яко неща. И тук са брат му, братът на Red BG, той е открил тази ферма за скелети, иначе щяхме да скачаваме преди да се купуваме. Примерно аз спестих 18 000, щяхме да скачаваме още, но той каза на брат си, че го прави. Брат му каза, че е открил. Май достатъчно вече информация дадена абонатите ни. И сега аз имам... сега ще ви кажа колко пари имам. 32 158 долара. И... може да си купа се някога спаунер за нещо си. Да се събира така. Но трябва да си купим за прасета спаунер най-вече, защото го имаме на LARP Food. Не, защото на мен не ми лази. Когато съм сред много хора, които бият животните, ми лази. Ако си го купим, сме само ние двама, това няма да ми лази. Ще събираме двойно по-бързо, няма никой да ни препешка. Някога аз бивам в прасе и някой ми минава през типа на прасето и аз изпускам. Добре, YouTube, това беше от Panda Black и Red BG. Виждане, дано сме ви помогнали и дано следващия сервера ни.